Участието в хазарт не е само забавление. Пътете отговори, обаче хората се зарибяват. 24/7 от седалките ви не стават. И ми писано такива, дето само информират. Да бе, Христо не промотира, обаче обществото деградира. И не може ли да кажат вече нищо? Уинбет в YouTube пребивава ега Мишко. Чуйте се кой ще купи новия бонус. Тялото на обществото станахте новия тонус. Къде е скункса? Къде са господарите? Има нов казус, това е Митко, стари самолаврите. Ако Рачко знаеше какво ще стане, нямаше дори навън носа да си покаже. Копелета на екраните, няма какво да се правите. На него ви много стабилни, защото всички знаем, че тия, дето промотирате и цъкате, сте крайно лабилни. Бонус иде, ой, ой, бонус тръгна. Уинбет реклами, телевизията прегърна. Даже не успя да се сбогува, закона ви отрязва. Втора стъпка, бани мъка да настава, да настава. Бонус иде, ой, ой, бонус тръгна. Уинбет реклами, телевизията прегърна. Даже не успя да се сбогува, закона ви отрязва. Втора стъпка, бани мъка да настава. За казан не спим, за казан не ядем, за казан галена хваща и метрото бе мен. Тук нещата вече станаха сериозни, големи имена, но продажни и грозни. Търкането се изтърка, он е казината и играта като бонус и е бонус и реклама е реклама. От държава трябва последва мръсната забрана, стивката е Excel, рейтинг, яката промяна. И не искам да чувам за никакви, но казино катаклизми. Ще намерим нов спонсор без такива дебилизми. Тръгнахме към Америка като Gambling Nation. Това път 180 градуса rotation, смешни държави, compilation. Забрана за казан, appreciation of bad habits, temptation. Без повече мозъче им вежа, защото стивката като запее става изгостейшн. Бонус иде, ой, ой, бонус тръгна. Уинбет реклами, телевизията прегърна. Даже не успя да се сбогува, закона ви отрязва. Втора стъпка, бани мъка да настава, да настава. Бонус